И здравейте, хора, аз съм Нуб и днеска тук сме с Алекс, БГ. И сега... да, Алекс 70, Алекс 74, де обърках. Обърках Алекс БГ. Понякога се бъркам. И той не сме го читвали наистина. Ако щете, вярвайте, но той не сме го читвали. Заклеяме се. Да. Ако той сложи линк към моя канал, ще бъде супер, ама ако не забрави. Какъв линк? Че като го знам какъв е забраван. Понякога забравям. Така, това ще бъде обикновен survival. Да. Надяваме се да ви хареса. Отиди вземи печките, аз тук ще... Ще направя честното. Как може да ме гониш? Хора има на този свят. Еми, сега трябва да чупя камъка. Аз съм просто обикновен. Чакай, ма. Мале, зомби има в пещерата, която ти направил. Мале, хилбе! Идвам! Стана ли са в тъмното? Имам и... Ще ми бах майката. Нали сега знаеш, ще правим приключения? Да, бе, знам. Понякога, знаеш ли, зомбито понякога ни дава лопата. Или меч. Какво ти дава? Лопата или меч. Да, знам, той даде ли ти, бе? Не. Ма просто казвам, защото може някой ден да ми даде. Вау. Ти да има... Чакай. Ела да дам на тебе меч. Меч, брадва. Твой меч, брадва, бе, споко. Добре. Каменни, нали? Да, бе, камени. Леле, аре, идвай в къщата, че става тъмно. Ей са. Какво ще да си правя, бе, майка му става. Да, нищо. Ще да си правя кирка, де? Ай, 2 кирки. Имам 27 дърво. Бегай. Това ще е survival с Алекс 74. Сложих факли, нали? Служи тук 2. Нямам други. Дай пръчки. Имах само една пръчка и от тая една пръчка направих 4 факли. На дърво. Аз сега какво ще да правя, бе? Да, ще да правя за това. Къде да сложи още факли? Ей, тук отвън къщата. Окей. Още 2, нали? Мале, зомби до тебе, бе, братле! Как ще го... Няма да го биеш, я смотам. Майка си! Пътник съм! Убих ми го. Споко, аз ти помагам. Идвай. Нали съм ти приятел? Да, ма, сложи тук 2 факли. Еми да писа, бе! Искаш на главата ти ли да сложа? Да. Чакай. Тишка. Добре, така е по-добре. Айде да затваряме, че тук много зомбита идват. Да, то бач! Кой той, бе? Кой той? Дай да го запушим. Запуши го. Чакай. Дай поне кола да изкопаем. Дай поне кола да изкопаем. Той, я виж на такова. Да, бахче кола, бе! Окей, са. Ти чуваш ли звук? Не чуя
тъп съм, не ги чувам. Ами да, тъп си. Знам, че си тъп. Шумно се, бе. Да, бе, знам. Чакай, аз се погрижвам с зомбите тип. Зомби с меч! И го убих. Бесил го. С меч, ама аз го обесих. Дай да запушим вратата. Бе. Да запушим. Не, пак ще запуши от нас. Спокойно, запуша на врата. Да сложим работите в честа, които ни трябват. Имаш ли храна? Храна имам. Имам 3 изпечени меса от крава и 4 изпечени от овца. Да, аз ги оставих в печката да се пекат. Имам 57 кол, което е добре. И купаш че, ако слагаш че, момче. И сега пика едно Аз пиле. оставям. Може ли едно храна, моля? Плиз. Май. Да. Аз пекох пиле. Сега да видим какво става. Ами аз не виждам зомби. Ай, предстои време да правим мина. Какво има? На вратата се и изведнъж изкочи това зомби, дето бях го видял. Ти го би, аз ще правим мината. Да знаете, че не можах да напиша, че и Вики БГ. Сега ще ви кажа с кои ще снимам винаги. С Вики БГ, Алекс 74 и Обрат БГ. Да, и един мой приятел Сашо, вие го знаете сигурно. И един мой приятел Вики. Дето той е арбитера. Арбитер 2 е той. Арбитер 2 де. Дайте и да го махаме направо, да отивам и да ги цепим, бе, брат. Ало. Тук съм, бе. Просто ти говориш на клипа и това не говоря. Сега ви казах с кой ще снимам винаги. Чакай, ще ти събера вълна. Да, то бах тъмното. Дори и циганите не са виждат в такова тъмно. Ела да видиш. Бахте тъмното. Ще да убия тая овца. Аз пък ще правя едно нещо. Абе, колко темичи има тая овца, бе? 200. 5 години не мога да опия. Даде ми 2 вълна. Това е добра идея, защото имаме 2 вълна. Какво? Имаме 2 вълна. Да, това е добра работа. Да знаеш току-що, да знаеш, аз дето преди малко взех 2 вълна от овца и сега имаме още 2. Значи имаме 4 общо. Чакай, аз тук бях видял още една овца и ако сега убиеш, може да се направим легло. И двамата, ама къде изчезна? Чакай, аз идвам да те пазя. Идвам да те пазя. Окей, пази ма. Ето я! Абе, матко е овцо. Как ще се кача? Ти защо с пръчка я биеш? Защо с пръчка я биеш? Мързи ма си вадя меча. Аз ще гледам дали има зомбита. Не ми трябва, аз вече имам 4 вълни. Чакай! Нали знаеш уния кръстове? Какви кръстове, бе? Уния кръстове, дето един лик ги създава. Лич, чакай. Той създава едни кръстове. Той почти е направил един кръст. Тука. Ела да ти го покажа.
Мяза на... Това е плюс, ама още малко, като даде още едно такова, ще стане... ще стане... Знаеш. Да, знам. Той знаеш ли го? Да, идвай. Айде, идвай, моето момче. Айде, аз съм тук. Има моб наблизо. Монстър си, ма. Да. Чакай сега, къде са пъзлолите? Служи пъзлолите всеки да яде. Ето го! Абе, стига сте се спълвали без зомбита! Толкова ли ни обичаш той? Чакай. Чакай, аз ще го ударя. Извиняй! Абе! Как полетяхме с зомбито направо? Остай го на мен. Гледа малко да съм хил. Не мога. Аз си ми излиза от реклами и потъвам във водата. Знаеш ли колко ден съм, бе? Колко? Спасителя ми, той! Аре, бързо в къщата! Аре! Да спяме! Да знаеш, ти си в небето. Ти си в небето. Служи пъзлоли тук. Служи пъзлоли. Дай пъзлоли малко. Чакай. Майка ти на зомбите. Слагам в чиста земи. Окей. Ма не, просто казвам да оставяме храна тук в честа. Цялата да ги оставяме всички храни и тъй. Ма братлето, когато гладнеем, какво ще правим? Ако сме далеч от къщата и събираме, тъкмо сме намерили даймонд. Казвам, например. Да, знам. Ела... Още две ще мога да се направя кожени батуши. Аз искам да правя минато. Да знаеш, тук има кожа. Ела, може да си направиш кожени гащи. Кожени гащи! Подарявам ти кожата, тя не ми е нужна. Ама представяш ли сега да открием айрон? Или мина, примерно. Братле, какво е по-добре се направя? Бутуши или шлем? Шлем, бе? Шлема е по-добър. Що? Бутуши са по-добри, не знаеш. Добре, аз вземи бутуши. Окей, например, ако правиш шлем, знаеш колко зле ще си стои. Не се обиждай, ама на нуба не стои шлем. Нали знаеш? Много ясно знам. Ама аз по принцип си ги слагам. Защото тъй като не виждам изглежда си едно съм ядосан и много бясно почвам. Нали видя на една реклама на Black Studio Plasma, как един се смееше, че нося каска и аз го оцелих с брат в лицето. Да, дето 20 фейлс, дето гледал ли съм тоя? Да, гледал съм го. Аз съм гледал всичките. Точно там нуба, нали, един се смей и ти си слагаш, и там той се слага шлема нуба и не знам как ама го оцели точно в главата, в средата го даде. Да, и намерих айрон. Тука ви го на мен! Кладеца на айрон. Кладец на айрон? Ама аз ще вземам диамантите. Той е за мене. Той е за мене. Не, той е за мене. Той е за мен. Ай, взимай го. Взимай го. Свърши, проклятие. И това бе за целия клип, хора. Надявам се да ви е харесал. Аз бях Нуб. С мен днеска тук беше Алекс74. Абонирайте се за него и за мене, ако ви е харесал клип. И